10 души вече заразяват с COVID, други 12, вместо 5, както беше допреди малко повече от седмица. От Националния щаб прогнозират, че сериозен ръст на заразените у нас ще усетим до 3 седмици. Дрога в детска игра, как в Пловдив полицията разкри, че се продава LSD в хартиен пъзъл с картинки. Има ли задържани? Още една номинация за българската актриса Мария Бакалова, освен за Златен глобус и за наградата на гилдията на телевизионните и киноартисти. Това е късната емисия по света и у нас. Добър вечер! Мъж от Севлиево е заподозрян за убийството на 2-годишното си дете. Няма поставена психиатрична диагноза, но се е лекувал в психиатрията в града през януари в продължение на 4 дни. Изписан е по настояване на съпругата му. Как се стигна до трагедията? Мирела Дончева продължава. Късно тази вечер мъжът беше доведен в психиатрията от полицаите и ще остане там, за да му бъдат направени необходимите експертизи, които да установят психичното му състояние. Според лекарите, при престоя му преди 2 седмици нищо не е давало индикации, че е склонен да извърши жестокост. Възможно да е някаква тежка депресия, защото доколкото разбрах първия път във връзка с някакво тежко заболяване онкологично на майка му. Той разбира и спада в това състояние, но за съвсем кратко време, да. За 3-4 дена излиза от състоянието, всичко е наред. След проведени изследвания, консултации, колегите го изписват. И между другото, изписването е по настояване на съпругата му. Това искам изрично да подчертая. Добре. Не е било по настояване на колегите. Мъжът живее със семейството си в къща в центъра на Севлиево. Днес по обед е бил сам с малкото дете, когато е станало престъплението. По непотвърдена информация, първи свидетели са станали съпругата му и по-голямото им дете. Пише цял ден тук пълно с пълъси анимиви. Не даваха да се минава. Не мога да спя. А мисля, че нищо лошо не съм забелязвала. Утре се очаква прокуратурата в Габрово да излезе с повече подробности по случая. Дрога в пъзел. В Пловдив полицията разкри как около училищата се предлага LSD под формата на хартиен пъзел с картинки. С увеличаването на присъственото обучение, патрулиращите полицейски екипи в районите на училищата ще се завърнат с удвоен състав, обявиха от полицията в Пловдив. Прецизно оформен, стриктно дозиран чрез пунктирни линии и украсен с картинки. В такъв атрактивен и невинен вид се предлага силно халюциногенният наркотик LSD в Пловдив. Шараният хартиен пъзел с 30 дози дрога е открит от 20-годишен младеж, стар познайник на полицията. Въпросният наркотик е водорастворим. Като се разтвори, се настоява определената доза върху хартията. Изображение на детска рисунка. Да ни буди никакво съмнение, че това нещо представлява наркотично вещество. Когато хартията попадне в устата, ефектът на наркотика продължава между 6 и 12 часа, в които човек не различава реалността от въображаемото. От височини може да скочат с идеята, че имат крила или че не е толкова високо, колкото е наистина. Такова вещество, то не се изчиства напълно от организма и отново може да получиш халюцинация, нали, без употреба. По време на дистанционното обучение, психолозите от Центъра по превенция на наркотичните вещества в Пловдив изнасят своите лекции пред учениците онлайн. Ние се стараем да въвличаме децата в дискусия, защото много пъти децата пробват наркотици заради свои връстници, съученици да бъдат приети в някаква група. Като част от превенцията се възстановяват и патрулите в районите на училищата. Сега с завръщането на по-големите ученици в класните стаи, ние допълнително ще активизираме усилията си в тази насока, съвместно, разбира се, с службите при Министерство на вътрешните работи. Близо 800 са задържани за наркотици през миналата година, от тях 26 са били непълнолетни деца, отчитат от Пловдивската полиция. От Националния оперативен щаб прогнозираха сериозен ръст на установените случаи на COVID-19 у нас ще усетим до 3 седмици. А 10 души вече заразяват 12 вместо 5, както беше допреди малко повече от седмица. Мерките няма да се разхлабват допълнително. Ето още. Тенденцията се обърна. Вече не наблюдаваме постепенен спад в разпространението на заразата, а отчитаме признаци на засилване на епидемията.
От 25 януари броят на нуждаещите се от болнично лечение нараства. Вече не 85, а 113 души от 100 000 установяваме, че са заразени. И това е лоша новина, защото тръгваме към третата вълна с много по-неблагоприятни показатели в сравнение с кризата през есента. Нивата, от които тръгваме, са доста по-високи. Тоест, едва ли имаме 7 седмици? Нямаме 7 седмици. Най-вероятно имаме 3 седмици. Колкото и да ми е неприятно да бъда пак в ролята си на лош вестител, аз не мога да спеста факти. През февруари числата ще се покачват. Най-лошият сценарий. Значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември. Мерките обаче за момента няма да се променят. Няма да си позволим лъкатушани или различни идеи, които да променят основната линия, която преследваме, а тя е разхлабване на мерките на не по-малко от 14-дневен период и анализиране на ситуацията в този период. Анализът за сега показва утежняване на ситуацията в столицата. Новите случаи отново скочиха над 200, стойност, която не сме засичали от 7 януари. Само за ден във Военно-медицинска академия са прети 13 души, колкото за цялата предишна седмица. Именно за това на 12-часова база следим всяко едно число, анализираме всяка една тенденция и във всеки един момент сме готови да предприемем необходимите действия, ако това се наложи. По отношение на вакцинацията, водят се преговори за допълнителни доставки от РНК ваксините. Това е технологията, която използват Pfizer и Moderna. Днес на училище се върнаха учениците от 7, 8 и 12 клас. Върнаха се и 30 000 учители. Така в момента около 740 000 деца, ученици и учители ходят ежедневно на училище. При влошаване на ситуацията обаче може отново да се върнат вкъщи, предупреди просветният министър. Столичното 23-то средно училище днес се върнаха 270 ученици от 7, 8 и 12 клас. Седмокласниците бяха първа смяна, другите два класа втора. Разказваха как е било 3 месеца вкъщи. Няма го шума от училище и е много по-безразлично. Много се радваме да се видим, защото не се бяхме виждали от страшно много време. Според директора на училището Нина Чанева, имало учители, които се притеснявали от връщането на големите ученици и искали да излязат в отпуск. После размислили и сега всички преподават. Питаме дали се притеснява, че заради ситуацията учениците отново могат да се върнат вкъщи. Ние сме подготвени и училището ще бъде в оня режим, който е разрешен. Има такава опасност, тръгвайки сега на училище, скоро учениците отново да минат онлайн, каза просветният министър Красимир Вълчев, защото февруари и март са рискови от епидемична гледна точка. Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влоши, ще се предприемат мерки за затягане. Днес беше оповестена и идеята да се тестват и учениците. Проучваме каква е нагласата на родителите с оглед постигане на съгласие за тестване на учениците в училищата с антигенни тестове. Целта ни е да постигнем по-голяма сигурност в българските училища с оглед продължаване на присъственото обучение на учениците. Министър Вълчев припомни днес, че годината е удължена за децата от 1 до 6 клас. Това удължаване през юни обаче няма да е задължително за учениците, които са учили ефективно онлайн през зимата и те могат да пътуват с родителите си. Ситуацията по света. Нидерландия няма да постави ваксината на AstraZeneca на хора над 65 години, поради липса на достатъчно данни как влияе на по-възрастните. Подобно решение вече взеха и няколко други европейски държави. Знаете, сред тях са Франция и Белгия. А във Великобритания започват експериментално смесване на две ваксини. Ето още. Една ваксина на AstraZeneca след 4 седмици, втора доза, но на Pfizer. Идеята е на група британски учени, които искат да проверят могат ли да се съчетават различните ваксини и дали това не би дало по-силен имунен отговор срещу заразата. Смесването на препарати може чувствително да улесни процеса по масова вакцинация и хората да не чакат доставка на втора доза от същата ваксина, с която са инжектирани. Според учените, смесването на векторна ваксина, каквато е на AstraZeneca, и РНК, каквато е на Pfizer, би могло дори да се окаже по-успешната формула при създаването на
имунитет. Причината – организмът ще получи два корено различни механизма, с които да се научи как да се бори с вируса. А в Китай продължава търсенето на произхода на заразата. Екип на Световната здравна организация вече посети животинския пазар в Ухан, сочен за първоисточник на COVID, както и местната лаборатория, за която се спекулираше, че може да е изпуснала вируса. Изводите – няма доказателства за човешка намеса при възникването на пандемията. В екипа е и зоологът Питър Дашък, който иска да изследва пещери с прилепи в Китай. Истинският въпрос е как вирусът от прилепи в друга част на Китай или някъде из Азия е достигнал до Ухан. Опитваме се да проследим пътя на заразата и първите регистрирани случаи. Според него, ако бъде доказано, че първоисточник на заразата са прилепите, преустановяване на контакта с тях ще бъде единствения начин срещу по-нататъчно разпространяване на смъртоносни вируси. У нас започна оглед на пострадалото при наводненията село Кости край Бургас. Два варианта се обсъждат, за да се предотвратят последващи наводнения там. Укрепване на дерето край селото и частично почистване на река Велека. Вече трети ден семейство Язови почистват след голямото наводнение, което потопи първият етаж от дома им. Един от най-големите проблеми, който довежда до наводненията, е селският дол, откъдето преминава реката и не е ремонтиран вече повече от 50 години. Възможно е увеличаване височините на стените, които заграждат самия дол, както и удълбочаване на този дол, който ще повиши проводимостта и ще увеличи обема вода, който може да поеме това дере. Съответно няма да се получава този голям разлив, който видяхме включително преди 3 дена. Вече сме кандидатствали ни от общината към междуведомствената комисия. Надявам се, че ще получим помощ от държавата. Хората, които имат имоти до дерето, се надяват мярката да проработи. И зависи колко ще се дигне нивото на водата и вече колко смятат да дигат бордюрите нагоре. Пълни се и реката подпира и вече се събира водата и всичко е тук наводнява. Само за година близо 5 пъти село Кости се наводнява. Обмисля се и частично почистване на коритото на река Велека, което може да започне след оценка от експерти. А община Царево започна кампания за събиране на средства в помощ на пострадалите от наводнението семейства. Ще ги подпомогне и Агенцията за социално подпомагане. Всички информационни табла на автомагистрала Струма в района на верижната катастрофа са били включени и е имало предупредителен надпис за мъгла. Той обаче трудно се чете и то от много близко разстояние. Участъкът не е бил заледен. Това съобщиха от Агенция Пътна инфраструктура. Тази сутрин обаче в района отново падна гъста мъгла. Пътуваме по автомагистрала Струма в отсечка с изключително гъста мъгла. Затова се движим със скорост около 50 км в час. Видимостта напред е около 5-6 метра и автомобилите едва се забелязват. Табелите, които са поставени да сигнализират за мъгла, също се виждат в последния момент. При подобни условия задължително трябва да се намали скоростта и да се спазва безопасна дистанция, съветват експерти. Тези указания намали скоростта по никакъв начин не вменяват на водача с каква скорост той да се движи. Той избира скоростта, която би следвало да е безопасна. Тя може да е за него да е 90, може да е 40, може да е 20, но закона по никакъв начин не го задължава нито с ограничаване на скоростта, нито с дистанцията, която трябва да спазва. От Института по пътна безопасност твърдят, че броят на инцидентите може да се намали значително, ако се направи специална маркировка в участъците от магистралите, които са с потенциална възможност за падане на мъгла. Подобна технология от години се използва в някои европейски държави. Тези точки и тези възможности дават конкретната възможност на водача да прецени съобразно видимостта си каква подходяща скорост да избере, за да може да се движи така, че да не при едно внезапно спиране да може да спре без да удари следващия автомобил. При движение в гъста мъгла, шофьорът трябва да се довери на опита си и на възможностите на автомобила си. Ако не е належащо, съветът е да се избягват пътувания в ранните часове на деня. Към политическите теми сега, с декларация в парламента, ГЕРБ призова БСП да се разграничи от депутата Георги Стоилов, чийто брат Илия Стоилов, осъден за ръководене на престъпна група, беше задържан в Чехия. Те обвиниха левицата, че не могат да носят политическа отговорност и да признават стари грешки. От БСП реагираха с думите, че председателят на парламента не трябва да позволява подобни декларации. Вчера стана ясно, че на 2 февруари 2021 година
В изпълнение на издадена от специализираната прокуратура на Европейска заповед за арест в Чехия е бил задържан Илия Стоилов. Илия Стоилов е брат и съдружник на депутата от БСП Георги Стоилов. Не е учудващо, че вашият лидер във Варна, Борислав Гуцанов, който сам по себе си е достатъчно спорна фигура, е решил да номинира за член на районната избирателна комисия Николай Николаев Банев. Николай Банев е син на небезизвестния и сочен за олигарх, който носи същото име – бизнесмен. Тази кандидатура сякаш излиза да покаже, че нищо ново не сте научили и нищо старо не сте забравили. Подобни декларации не ви помагат по никакъв начин. Това, което се демонстрира в момента, е в най-добрите фашистски традиции, в които отговорността не е... Господин Вигенин! В които отговорността не е персонална, а търсим отговорност от роднините на тези, които са извършили престъпления, част от които не са и доказани. За 19-ти път Национална гражданска инициатива «Правосъдие за всеки» протестираха пред Съдебната палата. Тази вечер те припомниха събитието от 4 февруари 1997, когато Николай Добрев и Георги Първанов върнаха мандата на БСП за съставяне на правителство на президента Петър Стоянов. Протестиращите прочетоха декларацията за национално съгласие, с която започна работата си 38-то Народно събрание преди 24 години. Те отбелязаха, че две точки от нея все още не са изпълнени. Решителната борба с организираната престъпност и корупцията и отварянето на досиетата на всички политици и висши магистрати за неутрализиране на тяхната зависимост от бившите служби за сигурност. Протестиращите призоваха за реформа на съдебната система и на прокуратурата. Доналд Тръмп е призован да даде показания под клетва в Сената. Делото по импичмента на бивши американски президент ще започне на 9 февруари, а демократите в Сената настояват още при откриването Тръмп да бъде изслушан. От екипа му обаче съобщава, че той няма намерение да свидетелства. Милиардерът е обвинен в подстрекателство към метеж, довело до штурма на Капитолия на 6 януари. Ако бъде признат за виновен, той няма да може да се кандидатира за президент през 2024 година, каквато е заявката му. Камарата на архитектите у нас иска от президента вето на закона за устройството на територията. Камарата на инженерите геодезисти също е изпратила писмо за преразглеждане на приетите преди седмица промени. Разрешението за строеж да не се издава за обекти, за които не е готова уличната регулация, е един от спорните текстове. Разрешение за строеж в урегулиран поземлен имот вече се издава само, ако земята за улицата до него е собственост на общината. Практиката се прилага от 4 години от направление архитектура и градоустройство София. Сега ще важи за цялата страна. Според архитекти обаче това ощетява собствениците. Общината се разтоваря от тези си функции, които са вменени още в Конституцията, член 17, алинея 5, където се казва, че допуска се принудително отчуждаване, но възмездно. Отчуждаването става срещу обезщетение или изкупуване, когато не става дума за доброволно дарение. Тази година от бюджета на Столичната община за тази цел са заделени 15 милиона лева. Жители на Горубляне вече са дарили 25% от имотите си, за да получат разрешение за строеж. Кога, след като ние сме дарили и лятото ще влезне в сила този ПУП, кога те ще изградат булевардите и улиците? Направиха така, че ние да дариме земя за улиците, ние да изградиме улиците, да изградиме канализацията и всичкото това нещо да го подариме на Столична община. Повече отговорност и координация е единствената цел на въведените промени, се казва в официална позиция на Столичната община. Така на практика се прекъсва възможността да се стига до прецеденти като затворени или частни улици, каквито не са изключение, се казва още в становището. Създаването на такава регулация, част от имотите им, които попадат в уличната примерно регулация, да бъдат така да кажа, предоставени на общините, за да може след това да бъдат изградени съответните инфраструктури. Гилдията има възражение по член 24, който засяга най-вече защитените крайбрежни райони. Според тях, така прият, законът ще доведе до грозна архитектура с мансарди и кулички.
Българската актриса Мария Бакалова продължава да жена успехи на световната сцена. След като вчера беше номинирана за Златен глобус, днес тя получи признанието на гилдията на киноактьорите. Бакалова ще се бори в категорията за най-добра поддържаща женска роля за продължението на филма Борат. Тези награди са считани за предвестник на Оскарите и става все по-вероятно 24-годишната актриса да попадне и сред номинираните за най-престижните филмови отличия. София Филмфест се готви за среща с публиката и в киносалоните за 25-тото си издание, след като миналата година програмата на най-големия български кинофестивал беше изместена предимно онлайн. Сега планират прожекции със специални гости, но при спазване на всички мерки. Заради COVID-ситуацията фестивалът ще има две части – в киносалоните и онлайн. Акцент в първата част ще бъдат конкурсните програми, новите български филми, фестивални фаворити и юбилейни рубрики. Хората имат нужда от кино, имат нужда от празник и ние ще направим всичко възможно да осигурим този празник. На 11 март на церемонията за откриването изключителният музикант, филмов и театрален композитор Теодоси Спасов ще получи наградата на София за принос към изкуството. Български филм ще открие фестивала Февруари на Камен Калев, който заслужи световно признание и беше избран програмата на Кан. Ще бъдат представени над 170 филма и юбилейни изненади. Ние запазваме възможността да направим едно специално издание, което ще обявим по-нататък през годината, в период, когато надяваме се, че вакцинацията вече ще е минала в една масова фаза и хората ще могат да се чувстват по-свободни и по-малко да се страхуват. В големия конкурс вече са потвърдени заглавия като Швейцарския шпагат и Шоуто на Джамил от Турция. Петя на моята Петя на Александър Косев и Уроци по немски на Павел Веснаков ще представят българското кино в конкурса. Интересна се очертава и балканската програма с превес на копродукциите. Съвсем скоро ще разберем и другите акценти в 25-я София Филмфест. Разделяме се с пролетен оптимизъм. 20 градуса стигнаха днес температурите в Пловдив, но обичайно топлото време ще се задържи и през следващите дни. Подробностите след малко от Христина Балинска. Така се разделяме. Спокойна вечер.